И здравейте хора, днес ще играем Агарио. Аз може малко да забива. И да, let's play. Така, отдавна не съм снимал, за което се извинявам. И да. Опс. И що не става? Нищо. Спира. Тук ще влезем. И от тук. И този епизод ще се опитаме да станем в класацията. Макар че това е първи епизод. Ако искате да продължа да снимам, моля дайте, абонирайте се за мен, дайте лайк на клипа и да. Е така се прави. Упс. Не, бягай. И така, ужас, искат да ме изядат. О-о. Не. И да. Оп, така е по-добре. И мисля, че не играем на експериментал. Който иска да играем заедно тази игра, agar.io, нека да пише коментарите и да зададе скайпа, разбира се. Ще му звънна и ще снимам клип с него как играем. Да. За малко спирам клипа. О не! Смалих се и станах малък, пък и това ми се бъгна. И то иска да ме изяде. Не, омага, не, изяща сам. Не, тук стана напрегнато. И това е лошо. Не. Да. Какво да кажа? Аз тук си изкарвам добре. Това беше заради лага. Винете лага, не мен. Лагва. И вие виждате. Да. Първи опит. Имаме 2 опита. Или 3. Ще реша после. Първи опит. Все пак не успяхме да влезем в класацията. Нека видим как ще бъде втори опит. С този лак според мен няма мога да вляза в класацията, но нека пробваме все пак. Да. Не. Това е лоша идея. Лоша идея да ме изядеш. Лоша идея. О, не, то са. О, не. Това е лошо. Доста лошо. Ама ми харесва скина на паяк. Защо забива така? Вижте. Това ми е мишката. Не знам дали наистина виждате. Опс! Но аз я мърдам. А човечето ми не се мърда по някой път. Това е лошо. Да. Мисля да направя още 2 клипа днес. Или 1. Ога. OMG. Не, омага.
Не, за малко да ме изедат и тук е моя край. Ето тук казвам, че е моя край. И се предавам. О, освен ако не изям тост. Yes! Уса! Идвай! О! ОМГ! ОМГ! Има шанс, хора. Имаме шанс. Имаме шанс да влезем в класацията. Yes! Точно така. Давай! Не, да! Давай ми, иначе ще изям Нази. Да, Нази зомбита. О, борячи. Който и да беше ти, ако ме гледаш, много ти благодаря. Трябва само този без тов да ми помогне. Не да ме изяде. Не. Ами, това беше втори опит. Да, ще има и трети. Хора, последен опит. Нека опитаме. Съжалявам, че може би качвам наистина много кратки клипове, но ако някой ми помогне да си потвърди акаунта в YouTube, ще мога да качвам доста дълги клипове по 30-40 минутки. И обещавам, че бих го направил, ако можех. Така че, знаете какво правите. Да, и пишете, ако искате фейскам в клиповете ми. О, Джамбо, какво прави това тук? Какво прави той тук? Ако това е истинския. Не. Да, това е той. О, той ми даде леко да го изям. Ама нищо. Благодаря, Джамбо. Много си добър. На къде хвърляш? Той не ми ги даде. Хора, гледайте как ще се опитам да изям Джамбо. Как можа да лагнеш? Това стана. Благодаря ти, лак. Ти ми помогна да изям Джамбо. Макар че го исках целия, ма нищо и това стига. No power. Или там как се нарича. Не съм много добър с английския. Изядах тим. Ей! Не. Мисли проти мама. Няма станичо, мама. Но! И това беше последния опит, хора. Абонирайте се, харесвайте ми клиповете, пишете коментари и до следващия път.